Приятели, те са нови, вие май не ги знаете. Ето, даже един от тях вече умря. Аз съм една помпичка. Не мога да ти взема картата. О, снайпер, имам рифт. Имам рифт. Не можах аз, нали, пуснах с рифт. Идва Мари при вас с рифт. Идвам. Но умирайте. А, там има автобус. Да, ще ти взема картата. На колко си? На колко? На колко си? Оцелях го? Не, двама са. Оцелих единия. Ето я, дефолт е на малко. Гледайте, на 7, на 7. Аз се това на 10 го намалих. Три пъти по 30 аз му взех. Аз един път на жената дефолтка и взех 66. 60, да, некъде там 66. И остана на 7, иначе щях да е нок, нама. А, не искате рождения да е наре честито, да си жив и здрав. Един човек даже вече гледа. Изчаста, про БГ, изчаста да се абонирам. Про разстояние БГ с 114, да. Домата снимката е на една от GTA 5 героя ми. Добра. И ще видиш стрима. Ама с главни, общо всичко с главно ли? Не, с малки, всичко е с малки. Ама като написа про, натискаш разстояние, нали, интервал, спейса натискаш. Да, виждам те. 114 съба. Там да. Видео. 106 видео. Ако искаш, се събвай. Да бе, събвам се. Е, даже имам един коментар, сега ще видим. Къпо бе, нупа или про? Ми аз съм просто естествено, както и... А чакай, ти ми изпрати Friend Request. А това ти ли си да говориш? Как се казваш? Адриан ли? Странно. Чакай коментар от нас, сега ще видим. Си Fortnite. Да, вече двама ни гледат. Или пасам Даян. Кой е Даян? А, той е... Хи... Да. А, чакай коментар, сега ще видим. Fortnite, Адриано, некъв. А това си ти? Добре. Да знаеш, че не стримваш, ай сега пусна да стрим. Не, тако пише, изписваше емотиконката на боска. Да, не гледаш ли? Добре, че съм жълт. Любимия ми цвят. И мен, да. Да. То аз съм си направил настройките така. Не, глей. Вилю, един от вас умря ли? Аз скачам на симпом. Идвам видео да обещам. Какво се казваш там, бе? Ти как се казваш, бе, момче? Хикс? Не, бе, другия Хикса. Да? Ксалоти 69-69-8. Ти как се казваш? А, ти ли си Адриан? А той е М69... Деян е той. А кой в момента гледа стрима? 69-69 ли? Да. Имате същи гласове вече. Не, няма да скачам върху на огъна. Няма материали да строя малко. Да видиш как строя. Имам най-тъпото оръжие. Поне една синия емка да имах.
ще да съм доволен, ама имам едно сиво, чай да видим коментар. ЗДР, здрасти! Ех, е, дигъл, аз ще го взема. Хода нагоре да гледам за това. Я ми дай патрони за дигъл, ако имаш. Добре, е. Добре, че ги маркира, сега отивам да ги взема, те са много далеч. Ама няма нищо, базикам се, не са далеч. Утре ще имам GTA 5 онлайн лайвстрим, че утре си купвам PlayStation Plus, защо ми даде подявалите 3 патрона. А ако може някаква по-хубава емка, че имам най-тъпата емка, който даже не е точна. SMG си намерих. Как бъква? Идва, яре. Тук между другото е лесно да се едитва. Я да си видя настройките. Така. Ой, пишка, бичу спомена. Това помислях, че може да се чупи. Ще взема. А, не, не, на мен е. А, добре. Що ми искаш да го взема? Кой има биг шот? Не. А, добре. Кой ще го вземе, аз или той? А, аз ще го взема, що ми искаш. И тук има още един даже. Ау, не. Никифоров? Трябва ми само помпа и емка. Само ти си чуваш. Коментар. ЗДР, здрасти. Здрасти, Стиляне. Не, аз добре го чувам, ама. Имаме ли коментар отново? Не. Ама се чува много, Слави. На кой стрима? На коя? На моя ли? Трябва ми една помпа и една емка и една помпа ми трябва. Ментар. ЗДР, как си? Ми добре съм, ти как си? Човек, е, оставете го, оставете го. Ако... А, добре, помпа. Yes, най-накрая. Браве. Браве. Ще направя... Патрони, може ли малко? Това не се чупи. Само. Няма, само не се чупи. Гли, автоматично не гли. Пуснах. Я... Трима ни гледат. Предиш беше правилно, оттам ще излезне стрима за това. Да, в момента сме на живо и ни гледат трима. Да бе, аз като го гледам съм. О, не, виждам хора с скейтборд. Еги там. А, не, това не е с скейтборд. Те, еги, еги. Ама не ги стреляйте, оставете ги, че ще ни смачкат. Как си? Как да съм? Добре съм. Не идват към нас. Не идват към нас. Чакай, не, аз ще скача от тук. Един оцелен за три идва. Това те ръжка, мич ми, не, идвайте. Пантар. Как е живота? Ами, живота е супер. Четири човека ни гледат. Живота си е супер. Днеска, пуснахме. Трябва да спираш ли, бе? Патрони за снайпера може ли, че имам само 4? Трънат ми от дясно. А, мерси. Идвам и аз. А ти как много се казваше, мушес? А, Деяне, мерси за патроните. Ето го. Ау, не. Е, отзад хора! О, не. Един за 38 оцелен. Къде би? Аз го ръшкам, ето тук отзад има един.
Няма да взема картата, защото може да е далеч. Канат ме за парти. Ма, о, не. Оцелях го за 6. Е, хора, двама са, е, даже петима са, ау, брат. Мене ме стрелят от всякъде. Убиха ме, ме. Те са прота, май. Дал денка. Дигай го и ми вземи картата. И моята, не, моята е. Брат. Моята, моята, брат, твоите при мене, бе. Аре, дете ми, убийте ги, убийте ги първо. Оу, шит. Мога ти, Крис, те са трима са, а даже четирима са те, които са прота. Единият от тях няма кил. Е, аз ще забравя в една игра и тръгвам на Алфа. Къде тръгваш? На Алфа. Филип, искам мнение от тебе, защото ти си стримът. Знам, ама не толкова. Не стримвам толкова. На ден правя по 2-3 стрима, понякога по един. Да, ехо. Кой е Стиляне? Да, да. Вие сте после това. Някой може да дойде. А кой каза, че ще спира от вас? Аз. Кой си ти? Кажи си името. Кой? Кало с кало ли ги? Салото. Нема такъв тука. Кво бе? Е, нищо. Накрая има 69. Еми, кажи му той, че не съм свикнал. А той значи ще спира, можеш някой от вас да дойде на негово място, казвам на стримарите. Някой от вас може да дойде на негово място за Fortnite. Е, виж какво си отваряте кирката. Ку, моята кирка ли, моята... Аз имам супер многото кирка, ама не чак толкова. Не, аз искам да кажа, с кой бутон. С тръгълник. И новини. Вау. Вау. Яко, нали? Ей, хе, коментар, бе. За да реча, за да аз може ли? Ама не сега. Добре, Матоско. Аз отварям кирката с тъчпа. Тъчпат ли? Аз с тъчпат отварям картата. И аз, моите настройки са на билдър про. И супер много билдвам, много добре билдвам. Ако искате... Аз едитвам с сел, аз едитвам с лев. И какво казва? Добре. Предай му, че е нуб. Но да ми дойде... Аре, маме едно в едно. Чакай коментари. Той е нуб ли е ся... ...ли почна да играе с този ден. Сериозно, не съм към чути. Не, бе, пишат. О, аз хънтим, но няма да го отка. Да ви кажа, аз хънтинг не отказвам. Аз там оръжие, вие хънтинг имате вече... А имам един тъп тактикъл, даже е сив. Поне син да беше. Или зелен поне да беше. Син в храстите. Вау. Убих го. Той има МК. Аз го убих, той. Убих го. Коментар. О, брат, стига с тия коментари, бе. Не смисъл. Днес ли почна да играе твоя приятел?
С мен, да. Помощь, мама. Той е го ревайвал. Къде е? Вътре на къщата, ето тук, да. Да. Задъра. Той е ни уби. И тримата. Ами добре, кой каза, добре, някой да дойде на негово място, препоръчвам ви. Ето Лефна, Хикс, ало е, Лефна, 4 човека гледат. Защо си на Сърдан? На Сърдан ли? Не съм. Добре, аре, кой каза, това? Шелефне, нали? Киквайте го поне. Да дойде някой друг на негово място. Ехо! Ехо! Некой чува ли ме? О, добра, аре, значи никой не ме чува. Ако е той Киро, пусни банана. Добре, ще взем банана. Коментарите да видим. Пусни банана. Що да взема банана, бе? Не, не, обърках скина. Без раница. А след половин час ще дойде, добре. Пуснах банана. Я, кой написа това? А, Франк. Аре всички банани, бе. Даже и Лефна. Як е? На мен толкова не ме кефи банана, ама. Оу, двама сме. Не, да, аз... Чакай коментар, само сега ще видя. Ха-ха, ета нуб. Ева си нуба, ела Чезар. Не, хора, просто... Той е добър ли е твой приятел, Кирил? Защо? Питам. Добър, да. Ти добър ли си? Като мен добър ли си? Да. Я да си мена кирката. Аре, беше съм. С на линк с кирката. Добре, аре, я стоям геймчат. Здрасти. Нуп ли си? Пита. Питам те, нуп ли си? Тихо, да знаеш, че сме в стрим. Да, okay. Аз пуснах стрим. На нашия приятел стрим. Кика, запаси песен за... Дайте салти. А? Коментар. Аркратив. Аркратив ли ми? Добре. За тая игра хора, кой иска кратив. На моя сервер ще сме, че мой е оправен. Ау, не, тук има супер многото хора. Виждам си, няма бавна, ест тия за мен.
Взех я. Някой има като моята кирка, чувам, ама в момента не съм се сложил тая на машмелел кирката. Ти ли имаш? Убир го! Браво. Не. А, ти тук ли бе? Даже не те видя. Остави ми метките, че ти ще си на 30, аз съм на 18. Добре. Кръв. Ай, плюс това ти си по-добър от мен, за това, че тук има бавна помпа, ела да я вземеш. Че съм да чупа това нещо. Чай след малко идвам. Не! Убих още един. Също са коментара, стойте малко хора. Ако съм нуб, става ли да играе с теб? Да, който и да е. Който и да е, но пак става да да иди. Браве! Който иска да дойде да играе с мен, да дойде. Ау, не. Умираш. Тука са. Материали даже нямам. Много. Добре, шурко той е. Къде е другия и са? Браве! Коментар. За забава ли? Да, аз играя за забава, повече не играя за килове. Не играя за победи, нали? Вземи му картата и да го разбавим, че по-добре. Аз тук ще се, тук ще се правам дарно. Добре, че поне го ревайвнахме това. А, разпалвай се, бе. Браво. Аз се примерим малко за мен. Ей, брат, дайте малко материали, бе! Ясно. Той няма латера, ама се зарежда. Къде? Фърли ми бомба, фърли ми бомба, бързо! Браве. Имате ли патрон за снайпер? Патрон за снайпер? А, да, имам. За снайпер трайфл, ето ти малко, я съм доста, ама... Ето, постигат, нали? Мене има 4 бандажи. Дай ми малко, че аз съм на 8, брат. Аз съм на най-малко тук. Дай ми 4, ако може. Или топа, нямат много. Добре, 3 пак стигат. Аз съм на 2. Това се първо зарежда. Ами, на 53 съм. Вид хора само как се зарежда това нещо. Да, е много бърна. Аз имам 3 кило, вие колко имате? 3. А, ти един. Ама, нищо. Колкото имаме 7? Да. Само да видя тук как се зарежда, че ми е интересно. А. Първо видяхте зареди се до край. О, добре, че не имам. Това да се покипвайте. Кой да кипвам? Той е баун си изплоч. Е на 4 години, аз па на 4 години, на 6 години е.
И човек играе как за нуб, егата ми не лапи. Кой? Обратно, той му коне е крок. Е, само да се питам, ти къде е отсюда, бе? Защо сме в шести? Как сме в шести? Ааа. Той отиде в шести, иначе аз съм тук. Знам, аз тем към него да му го пребият тук. Сега кой играе? Кирил. Сега той ли играе? Ехо. Да. Сега кой играе? Вие ли играете или на някой братовчета? Аз. Аз играя. А. Имам лунчпад. Внимайте, ако нещо има. После ако сме извън кръга. Значи, който иска скар, се завиша. Хорбана, о, може ли скар? И ще ви дам синя емка за скар, синя емка за скар ви дам. Ма зависи дали... Може ли скар поне за мен? Добре, за тинка то ще пом. Аз съм 8 патрона ви. Вот тук има да снайпер. Аз ще ти дам, само да взема скара. Сега ще ти дам. Ето, даже ги дропам по пътя. Всичко ми е легендари. На мен всичко е синьо и няма никакви патрони. На мен всичко ми е златно. И една кирка, която е епик. Защото няма легендари кирка. Ако имаше легендарна кирка, щях да се купа и да беше 1000 V-Bucks, пак щях да се купа. Даже и да беше, и да беше 2000 V-Bucks, щях да я купа, защото... Но яки кирки ще има. Може ли, може ли? Ти ако не аз се събирам, то се мирите. Бикши. Бикши упомерай. Дай да го изпи, че аз съм на... А, добре, ти го изпи, Кироле. Ти го изпи. Не, аз ли, добре. Аз ще я събирам на опит. Защото гледам, че ти си по-голямо про от мен и затова. Дени, имаш ли патрони за шоу? Как бъгнах? Двама ни гледат, имам коментар. Ти, брат, направи ли си настройките, когато счупиш нещо да не ти се клати джойстика? Да. А? Не! Идвам. Брат, щяха да кажа, че един брат ми пише в коментари. Дай побързайте, не. Къде си ти? Някъде на дървото ме убиха. Не от тук май, отзад. Банан. Е, казах ти, брат, аз ти казах отзад. Взели ми картата поне. Брат, не може да го оцели. Помагай му, е, Кирле, че... А, ти го уби, бе. Брат, дай, хилвайте ме и ми оставете, нещата ми оставете. Аз знам къде са, никой да не ми ги вземе. Е, там на шифти, бе, тука ме си хилвайте, е тука на... Е, тука. Вземете ми картата и не ми вземете нещата, аз ще си ги взем отново. Аре, побързайте, че умирам. И тука е макиратва. Тръгвам към буса. Не, ми си ме нещата! Не ми си ме нещата! Остай ми ги. Аз си ги маркирам. Не мога даже и да си ги маркирам. Аз ще те ревайдам. И не ми взимайте нещата, чухте ли? Аз ще знам къде са. Да, бе. Бойка си. Дай, можеш. Моля те, ревни ме. Ето. А, бе, не имаш... Не си ме ревайдно. А, да. Остайте ми... Сана, къде бяха неща? А, да. Добре, че поне помна нещата на кръга. Взимай си нещата, че бързо трябва да ходим в кръга. Да, взимам ги. Там имам лунчпад, даже ето ми ги нещата, ето ги. Йес, добре, че поне не ми взехте нещата. Аре, не, патрони нямам за скар, може ли патрони за скар, моля ви.
Бреш, кидам кругу. Че имам само 30. Аз тръгвам пешачката, има те ги тупа. Я мълча пас тупо. Патрон. А, мерси. Тук те и слагате лан, слагате. Да слагам ли лунчпада? Как се искаш? Може и без. Аз имам 4 кило. Аз имам 3. Значи 8 лунч. Не ищи. Строй. Строй. Бързо, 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 брат, бързо, кръга. Да, ще мина, ще мина, ще мина. Остете ми биг шот. А, не, вие сте на по-малко. Вземете го, вземете. Аз у мен имам малки, така че ще ти дам и малки. Дай ми две мини той. Или едно мини. Ми стигат там некъде. Стрелят! Где си разъпва? Не. Дайте кръга да влезаме, дайте кръга да влезаме. Това е най-добре. Не, не, не. Окей, кръга сме. Ето си биг шот, е кръгировка. Дай първо да пия малките. Дай ми и на мен. Кой иска... Кой... А, добре, добре, вие имате. Аз исках да ви дам нещо му. Ника, ето и на тебе дичи. Ехе, брат, той е пълен с шутове, бе. А, ти откъде е следата? Не знам, я... май, чакай, тук има ли някой на храста? Нема. А, ти викам така, че пум, за зона. Ще бивам. Елате при мен. О, чувам някой стопка. Ето ги! Убия го и той. Не, не, ще го бия, ще го бия. Остайте ми го той, моля ви. А, не. Ние на скрина и нищо не му взех на Брайт Бомбъра. Да си бъгавата игра. Не знам, тия бяха прока. Да, те двама ни избиха май. А, не, трима са. Имат и Дарк Бомбър. Трима са. Да, да, ама бата, аз гледа, оцелих Брайт Бомбъра с помпа и нищо не му взех. Уоу. Може би сте видяли, може би не сте. Така преди стана и с мене се скипата, знаеш ли как? Пускайте кратив и на моя. Значи, нали играеме? Коментар. Кратив, давай, не знам. Пускайте кратив. А, добре, добре, добре. Знаете, какво ще много помет някакъв, искаше да построи и без лища убити. Мога да скипна един тайер, ама не искам. Ми ще играем креатив на мой сервер, да се бием. Емпо, ще заграем. О. Елате на моя. За да раздрастим. Влезте в моя. Двама ни гледат вече, супер. Можете не само той да ми бъгва. Само да не ми бъгва, че чай да махна тия тъпи къщи. Че само някакви деца на моя сервер идват и правят само някакви тъпи често е. Може ли си Infinity Blade? Не, играем без базуки, без, без шилове, без нали, хилове, без, без друго, арбалета. Без арбалета, да. Yeah. Друго, без... Не, играем с... Абе, брат, не, отяй там, отяй там, отяй на там. Играем с гляплер и с, драм... и с драмган. Отяй на там. Okay.
Аз съм готов. А, ще им пълни граната, може ли еще кой? Не, не. Серифтове става ли? Не. Некой дойде в сервера. Който даже не го знам. Ето го. Дай, дай, стартвам гейма, стартвам гейма. А, че некой дойде, бе, стартвам гейма. Старт гейм. 3, 2, 1. Гледа да не визим онзи и нуб по оръжата. Който това даже не го познам кое. Бързо моето. Тук са моите, тук са моите, тук са моите. ОМГ! Той ми взе оръжата! Аз го киквам! ОМГ! Аз го пя... Който е пиара? Стет ми взе оръжата, бе! Паси пиараза! Киквайте го той, бе! ОМГ! Аз левкам! Не ме интересува, киквайте го той, дано да умре в кофа, дано да умре! Убих го! Киквайте го, не ме интересува, киквайте го! Че не ми дава! Баси! Ендвам гейма, куда направя? Това съм аз. Ми пач, че ми взимаш оръжата, бе! Баси, нехалните. Не. Ми брат, ти ми взимаш оръжата. Вземи си само оръжие, си пред честове. Куда направя? Ако си ти, клакай. Клакай да видя, ще... аз те гледам сега. Ако си ти, клакай. Да видя дали си. Клакай, бе. А, ти си. Не, не ми взимай вече оръжата. Добре, става да се направя моя чест. А, това ти ли си? Да. Как ми се казва канала? Аре, казвай, как ми се казва канала? Моя канал? Моя. Откъде те знам? Не знаеш ли? Ами значи не си ти. Чакай, един на стрима лъжи, че... че той е... че той си ти. Един... казва се... Валентин. Аз казвам Мари. А, брат, само лъжат някакви. Взимай си оръжие и ги дропай. Що ми взе оръжата? Защото избрах да стартнеш играта, но не дай да се спи по честица. Ми аз знам, че ще не взимаш оръжията за това. Себе, ааа, ми тъй каже. Аре. Три. Стартвам гейма след 3, 2, 1. Ние сме всички банани, само без ти. Но добър ли си? Много ли си добре? Момче, на теб казвам. На какво смисъл? На теб казвам, да, новия гъмам. Да, какво? Но добър ли си? Какво смисъл добър ли си? Ми дали си добър в Fortnite? Не си добър толкова, ма. Пак ставаш. Нали? Колко победи имаш? Имам 2 танка, когато ти имам 100 нещо победи. Ела, ела ми е тук. Я си имах друг акант, който имам много победи. Не знае. Утре ще има на GTA 5 онлайн стримове. Защото това ми е любимата игра, една от любимите
сам да кажа. Вие ми знаете, ме любимите игри, те са 4 вече. Първата, нали, те са и 4-те на първо място. GTA 5 Online ми е любима, Fortnite ми е любима, Rainbow Six ми е любима и The Forest ми е любима. Вентар. Еее. Да, утре ще има на GTA 5 между другото. Че това ми е една от любимите игри, брат. И ще има само на нея стримове. Един месец ще има само на нея стримове, да знаете. Не само на нея, ама повечето на нея и някой са, как му цели на снайпер, са ще го на само. Не, не, няма ме биш. Yes. Бях на 10 крафт съм. Аз не се хилвам. Аз не се хилвам. Ако искаш, гледай на стрима. Е, хора, гледай. Питам ви, аз се хилвам ли се, хора? Имам ли минита? Е, чакам да пишат децата. Са, ще видим. Искам да се махнеш минитата пред мен, чули ме. Бат, ама аз нямам минита, нямам минита. Той на мен говори. Махай си минитата тога ти, бе, гаман. Че излит... Че иначе ако не си ги махаш, ще излиташ от партито. Не. Искам да те закола, аз точно искам да те закола, искам да те закола, ранинга мия, искам да те закола, искам да те закола. Как бъгна трапа? Нямаш минита. Е, видя ли, че нямам минита? Не, не за тебе. Искам да те закола, а тихо. Щото утре ще има ранен гани и я. И утре ще има The Forest. Май ще има The Forest, не знам дали ще има, но май ще има. Да, но да има. Ще има и The Forest и GTA 5 Online утре. Не! Не! Исках да те трапна. Имам 2 кила, всички имат по 2 кила. Онзи нуп не знам колко има гаман. Ехи! Да ти направим ли една победа, бе? Стига. Чакай, я да видим. С какво сти... стига пи. Купия, бе. А, стига, пей. Мише, много яко. Хора, харесва ли ви тази песен? Искам да те закола на ранингания. Харесва ли ви тази песен? Е. Ама харесва ли ви там? Ехе, добър ли си, бе? Искаш ли да ти направим една победа, гаман? А, гаман. На кой му говорят родителите, бе? Да. На теб ли, бе, гаман? На теб ли говорят родителите? Омага, на някой му говорят, че му се карат родителите. Сега ще го бият и ще му спрат PlayStation на някой от вас. Тримата. Четиримата по-точно. Или, а... Тримата, да. Ара, един склад, то ще е малко. С малко ще играем креатив. Да му направим на тоя една победичка. Ще видим колко кило ще направи. То е гаман, гаман, ще играш ли с нас складове? Да. Ще играш ли с нас складове, а? Питам те. Да, бе. Пращай ми friend request. Ако си от PlayStation, от PlayStation ли си, само да попитам? Попитат. Добре, пак ста. Прати ми friend request. Е, да, мя бях на малко. Колко човека ни гледат? Един човек ни гледа. В лайв стрим. Какво? Какво е динат? Какво? Много ти бъдва микрофона.
Колко абоната имаш? 114. Колко на малко съм. Ти помимо, да не те заруби, коя иска. Не, бат, как може да скина купата? Откъде си го купи? Гаман. Ой. Ти, на помпата скина за помпата, как си го купи? Откъде? Я ми го покажи, не ме убивай, покажи ми го. Покажи ми го. Ето го, да, как си го купи той скин за помпата? Но як. Еди, не го гифне. Ще ми гифнеш ли нещо? Я ще го имам толкова. Ей, а, ама имаш ли бъгдаун? Бъгдаун имаш ли, а? Да. Колко, кога ще си купиш V-Bucks? Гифташ ли ми нещо, прате модератор и зависи ко ми гифташ. Ако ми гифташ скин, прате модератор в YouTube. Няма значение какъв ще е зелен син, няма значение. Прате модератор в YouTube и ти дам акаунт от четвърти сезон. Който има четвърти, шести сезон и седми сезон, мисля, че имаше. Може има и осми. Ама ти трябва да си поправиш акаунта, че аз му забрах паролата. Само ще ти дам паролите му. Трима вече гледат. Ще ти дам паролите му. Аз съм най-честен в стримовете. Я? Да. Знам, ама та, който ми гифне нещо, го правя... О, шит. А който ми гифне кирка, го правя само модератор. Или танц, който ми гифне нещо, го правя само модератор. Ако е скин, го правя модератор и ака... плюс акаунта. Значи, какво трябва да ти гифне? А ако искаш само модератор, кирка. Трябва ми гифнеш, ако искаш само модератор. Коментар. Влизам в партито ти и идвам в кратив. Окей, Ангеле. Коментар, омага. Как да ти... как да те гифна? Ми, ако, зависи, ако имаш бъги даун един танц, един танц, нали? Може да го, като може да го вземеш през Google. На Fortnite HTTPS пишеш Fortnite.com и там влизаш в сайта им, регистрираш се, не знам точно как става това, ма. И там правиш някакви неща, взимаш Buggy Down или пишеш просто в YouTube пишеш как да вземем Buggy Down Fortnite, взимаш го и трябва да имаш, трябва да го вземеш Buggy Down и трябва да имаш V-Bucks. Например, 500 V-Bucks ако имаш. И ако ми гифнеш една, един танц или една кирка, те правя модератор в YouTube. Ако ми гифнеш скин, те правя, ти дам акаунт от четвъртия сезон, де си има много скинове. Ама ти ще си поправиш, защото аз му забрах паролите на един акаунт. Аз ще ти го дам само. Ако искате да, ще правя клип как раздам акаунта. Коментар. Мани. Ами. Що би... Не! Омага! Не! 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 Какво направи, хора, без да искам... Натиснах баткото креатив хуб. Мяра направо почваме складове. Съжалявам, хора, но без да искам. Натиснах. Идвам. Къде е Ангел Парев? Ми Ангел Парев сега ще дойде в партито. Заговорени. И 2-4 човека не гледат. Ари, идвайте за складове. Правя ноу парти, нали, ноу парти в Fortnite. И който иска да дойде, да дойде в Fortnite на складовете. Правя ноу парти. Идвайте. Те ли да съм? Я. О, Филип Крафт. Гроти пичо. О, Гроти Коставе. Гроти, утре си купвам PS Plus. И ще имам отново ранингъня.
Да, знаеш, готи. За теб казвам, не говоря за себе си. Чакай коментар, сега ще го видя. Айде, прави парти. Да, дойда ми. Аз направих парти вече. Идвай. Търси ме, ще ме намериш. Не мога да намеря чанта. Ето е. Ти ще съм аз. Кирк. Я, кой дойде? Добре, никой не дойде. Кирка. Ай, ай, стоиш. Добра, мара, тази си. О, ангел, дойдара, отявам партиша за малко хора. Коста, ангеле. Коста, картоф. Аре, идвай за Fortnite склад. На теб говоря. Поканих те. Той е по-лефно. Не, ангел, един. Ето е, ето е лесно, ето е. Хайде, ангеле. Давай. Чувам те. Ти чуваш ли ме? Слушалката само в теб ли или в братовчет ти? Слушалката само в теб ли или в братовчет ти? Ама иначе братовчет ти чува ли ме? О, Гроти, ко ставе? Гроти. Нищо, Гроти. Гроти, ко ста? Ей, Гроти. Кола стане при нас. При нас също скучно ни е, но... Кола прави. Аз съм на 16. Аз съм на 16, бе. Базикам се, брат. Почти 12 съм. Брат, ти си на 11, нали питах? Мишо, питах Мишо. Брат, питах Мишо, стига, питах Мишо. Мишо никога няма да ме излъже. Той ми е един от най-добрите приятели. Какво? Ма не, даже не само той. И Джастин го каза, и Шмайдер го каза, кой още друг? Иска... Я ми праща снимка как изглежда Денис. Я ми праща снимка, моля те, ако имаш. Аз ли? Той е на 10. Да, става. Добре, ние ще играем складове. Коментар. Ето ме. Не искам кратив, не ми се цъка нещо. Брат, не мисля цъка кратив. Хората... Ангеле, викате той, Гроти. Брат, бъквай ти микрофона. Да, даже той може да ти прати снимка. Как има много пари в GTA. Сега ти е много по-добре. Стой да ти кажа, да натискам я сърдето. Аре, казвай му, Груди. Да.
Какво? Бъд плати микрофона, гротя е тъй, изключи си го е тъй. Но бана се зарежда, бе. И отново си го включи. Ма, айде. Я кажи сега нещо. Нещо. А. И понеже, брат. Сега ще ги ядеме, кажи, бе. Какво? Не, той вика, сега ще ги ядеме във Fortnite. А, и понеже мога да... Пати от... О, любимия ми скин! Любимия ми скин! Хиборено! Любимия ми скин, ето го. А пък Филип Прат се го сложил на Филип, се го сложил от 7 сезон Филип Батъл. Пас. Айде, отиваме ето. Я... Аз ще опрек ефото. И ще попитам, ако искаш V-Bucks ми, брат. Ангели, той пита дали искаш V-Bucks. Не, не искам, как? Само ми кажи бройка. Как не искаш V-Bucks, бе? Не искам, а. Искал. Само ми кажи... Той пита дали искаш V-Bucks. Той може да ти даде. Може да ти даде 1 милион V-Bucks почти. Ама не толкова. Почти казвам. Ау, майко. Той каза, че иска да му даваш. Добре. А Филипе, запарна такъв. Тук е. Да, бе. Ще няма. И колко V-Bucks искаш, Маяк? Аз понеси една един снайпер. Пита колко V-Bucks искаш, не чуваш ли, Ангеле? Еле. Ангеле. Е, не искам, ако тебе да ми 30. Ти го успеш, бе, да мога си... Аз мога да си да си направя 1 милиард V-Bucks. Няма 1 милиард. Има! Да, брат. Има. Аз се пили поляк па 10к, V-Bucks на 10 000, ако ми знаеш. И той си купи там сезонни ноги от Battle Pass. И ти ако си... Брат ми кажи. Искаш ли? Искаш ли? Мене ли питаш? Да, тебе пита. Да, той каза, Гроти, той каза, че иска V-Bucks. Той каза, че иска 10 000 V-Bucks. Да, имейл е паролата на каунта. Ангеле! Какво? Дай му имейла и паролата на акаунта ти и ще ти направи 1 милион V-Bucks. Никога няма да го там. Ето, брат, пута. Абе, успех, брат. Така? Имаше Фейсбук. Не, го изтрих. Бе, Messenger, Viber. Аз ще си купа V-Bucks. Ма ти утре си да си купиш, брат, аз ще го оставим безплатно, брат. Чак толкова. Звъни ми. И ще пусна камера да ви... ...ги правя, брат. Айде, спрямо, ева да се събудим, че ли? Кво викаш, мамо? Едно превъщение на компютъра трябва да бъде сега, брат. И ти таком V-Bucks. Карвам V-Bucks, ако искаш. Ако искаш, ти пусна камера на Facebook. Да видиш. Ако толкова си не вярваш. Так, че да искаш? Маяк! Искаш ли? Не, не искам да си дам акаунта. Ма брат, аз няма да си скамна, бе, ти те ефирят.
Да, Ангеле, нали сме най-добри приятели? Той не е скамер, слушай ме, кой ти казвам. Той не е скамер. Ще ти помя... Не помня, ти имам всички сезони. Ама не мога сата да се убива. Как ли да се убие, аз не знам. Чага, чага. А, зона тенка, зона тенка. Няма, няма да се скапна пък, ако искаш ще пусна на Facebook по месенджер и правя. А, иначе как ти е месенджер, бе, проти? Какво? Как ти е месенджер? Айде, аз... Лачезар Маринов на български. Как? Лачезар Маринов? Лачезар Маринов. А. Тоест какво, Лачезар Маринов? Там ги лека, какво каза, че не да чува, бе? Каза, че иска 5000 V-Bucks. Не, бе, не искам. Не искам по фейса там нещо. Е, как не искаш, бе, ти не си умен нещо. Да, Митко, аз по Митко. Даже той да направи на Митко толкова много V-Bucks. Кажи, че направи на LG да рипара, бе. Не, бе, аз ще си взимам. Не, не, не си взимай. Дай той ще ти направи. Не, не си мисли, че ще те скамнем. Сега ще гледам тук. Арангеле, съгласявай се. Много, нови букси той може да ти направи. Момчете, хакер. Сам трябва си дадеш аккаунта. Поне дай го на мен. Тут ай. Коментар. А, чакай, нали щяхме да играем заедно. А, еми, да, щяхме да играем, ама ти не идваш. С Филип играеш. Кажи, кажи Ангел, да, не става читър. Ангел, той каза да не ставаш читър. Един от колените в канала. Кой каза? Един от този на стрима. Я събирах. Убиха ме. Аз имам 4 кила и съм на едно кръв. О мой гъд, аз и хакера съм, брат. Аз ме имам мула, защото никога... На едно кръв съм, брат, на едно кръв съм. Аз ги правя, но... Маш, Миши, Маш. Който иска да играе с мен хора, да джойне в нашото лоби. Тихо. Да, си не точно я съм сдивал. Я събирал, брата, аз имам 5 кило. Сега ще чета коментара. Да излизаме, пратих ти. Не си ме пратил, как ти е твоя? А, да, май ми прати. Георги, КР, приемам. Не си ме пратил. Я събира го. Аз имам 6 кило, Ангеле. Не, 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 лута помпа. Тя ме уби. Хе-хе. Ма що е? Не ми ти така кратив сега, бе. Ангеле. Ангеле. Абе, не ми си така сега кратив. Че ще те победа, нали? Знаеш, аз съм като добър като нинджата. Коментар. Брат. Е как? Еми не ми прати. Тука, но никога... Брат. Да, брат. Айде, аз лепка. Не лепка ли? Не лепка ли? Що лепна? Ама аз сега ще отивам некъде. Ела ме забери, айде, ела ме забери. Баси небо. Еми, брат не стана. Гроти! Гроти! Гроти!
ти. Бирго те. Имам 7 кило хора, я се че легко му тим Рамбо гроди. А то по-лесно от партито ми. Ба си нуба. Кой хора, кой иска да играе с мен, да дойде. Ще гледам от таблета, как казвам се на таблета Ради Петров. Те гледам от, от таблета, а добре Ради Петров, се казваш от таблета. Даже са вече скипнах един тайр, имам хора тая кирка, вече 55 тайр съм лис. Най-накрая успях да взема тая кирка. Това не е любима тама. Пак бива. Трябвате 39 левел и 55 тар съм. Още 23 дена на остат до края на сезона. Идва сезон 9, аз може да си го купа, може да не. Ама надявам се, че няма да си го купа, че не ми харесва сезон 9. Не знам как изглежда, ама ще видя хора, дали ако ми харесва, ако не ми харесва. Ще видим. Един човек отново ни гледа. А, добре, това си. Знам, че ти. Ради Петров. Защо са? Ми, никой не идва да цъкаме дуо, склад. Три вече ни гледат. Който иска иначе да дойде да... Аз ще цъкам солта, докато някой да дойде, хора. Няма да спра стрима споко. Стримам още половин, един час. Може по-малко. Че може да почвам вечер Rainbow Six. Ма няма да има. До вечера ще има на майна Rainbow Six стрим. Май ще има, май ще няма да има. Скачваме в Tilted. RR6, за да раздрасти. RR6 ми. Са, ама до вечера ще има стрим на R6, казах. Може и да няма. Че не мога как на... Всъщност мога, ама не искам пак да има стрим на R6, защото до вечера ще има на R6 стрим. Когато ще ми се цъкачи, защото аз още ще цъкам Fortnite. И като спрах стрима, може да излизам или може да отида да ям. Може няма да спра стрима, хора, спокойно. Може няма да го спра. Стига да искате да го спра. Колко ни гледат? А, двама ни гледат. Надявам се да ви хареса. Той стрим. Както гледате, в момента цъкаме соло в тих децам. Тя кирка има готин звук. Чуйте. Чуйте. Мога да играя с мишка и клавиатура, но мишката ми оттатъка и ме мрази да отида да я взема.
Утром можно има стрим, как играя с мишкой клавиатура. Дальше... Ама спейса ми не работи хора, затова не играя с мишка. Значи ще го още сега да играя с мишкой клавиатура, но спейса ми не работи. Медкит. Имам го, защото... Ще ни тра. Тук имаш още един, дай тук. Медкито е те, ни тра хора. Както гледате. То имат различни анимации, мисля, че. Не съм толкова добър хора, но... Който не се абонирал, също така да се абонира и да лайкне този стрим. Значи аз не... не ви карам да ми гифнете някакви такива да, неща. Просто който иска иначе да ми гифне. Който иска да ми гифне, да ми гифне. Който не иска, да не ми гифне. Да. Аз няма да ви, да ви се сърда, че не ми гифтате. Просто казвам, който иска да ми гифне, да ми гифне. Колко чека? Но вече не ни гледат. Утре ще има на GTA 5 лайвстрим. Надявам се да има, защото дали утре ще си купа, дали други ден. Не знам. Да ме утре да си купа PS Plus. Утре ще си купа за един месец и като ми свърши PlayStation Plus за един месец, ще си купа за 3 месеца и така. Преди път как за малко ще да си купа, за да си загуба акаунта. Един път. И това беше скоро. Чувам човек, затова билвам. Не билвам толкова добра, но... Пак ставам. Бихме го хора. Даже не знам хора как оживях. Шестая раз това е тая тактика, че както гледам, направи вече 2 кила с него. С тактикала. Хора, не съм умрял още в тилата, 2 кила имам. Помислях, че ще умра, даже исках да му се изоставам. А? Беше малко трудно, как го убих хора. Декшилд, ще го спя. Убих Трайхард. Командо беше май онзи, който го убих. А първия беше дефолт, ама... Май... не знам. Тук съм просто за малко си бях мит на микрофон, на коментар. Къде е Ангел Парев? Лефно. Ай, вече мисля да не играя с него, че той само ни пуска. Ще играя с други хора. Ще играя повечето с Селджи Дарипа.
Надявам се, но и с него ще игра Санго Пар. Че иначе нямам други приятели, нали знаете хора. Имам, те са в чужбина, както винаги. Почти всички българи са в чужбина. Аре, това не може да се чупи. Оу, не! Хора, страшно видях кръга. Ами имам метки, споко. Не се притеснявайте за мен. Ние ги избихме всички. Хора, представете си да направя една. Тук е една победа сега. Колко ще се зарадвам, два човека ни гледат. Ай, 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 край с някой. Ми, в момента след това слуша инвайт на едни мои приятели, па не знам дали ще джойнат. Не джойват ли, ще раем още едно слово и ще спра лайв стрима. Ако не джойва никой. Може да няма още един лайв стрим на Rainbow. Днеска ще е от това от понеделник до петък, даже понякога не. Ама често правя лайв стримове, понякога не правя. И а събота неделя има по два стрима, понякога има по един събота. Като понякога, нали, трябва да се скъпя, трябва да излизам за вечера. Не ми чети коментарите за малко. Моля, добре. Не, то на мен не ми пречи, вие не ми пречите. Когато искате, пишете, на мен не ми пречи. Само да видя колко човека ни гледат. Един. И това е онзи Валентин. Утре ще има на GTA 5 хора. Но е яко. Ще има рънинг гъния. Ще имам кармитове, ще има много яки неща хора още ще има. Добре, че ми се взех това удемич. О, бавърики. Мага. Да взема ли балмите? А, ще ги взема. То те са према. Хора, как чувам тук, как се трепат хората, ама. Няма какво да правим. О, мъга хора. Как избегна то? Хора, сега ще го убия. Не го ли убивам, речвам. О, мъга. Трябва да го убия хора. Не го ли убия, значи съм най-големия нуб. Убия го. Хора, надявам се да са поне малко, поне 50% да ме признаете. Даже поне 30% ако ме признаете. Ще е добре. Но то аз не съм много добър в тази игра. Ама хора, вече 3 кило направихме с тактикала. Ама той май беше с SMG, не видях 3 кило как беше. Коментар имаме ли? Айде да видим. Кой дава V-Bucks? Ми никой. Кой да дава V-Bucks? Просто викам който иска да ме гифне. Ако ме гифнат е кирка или танцин или какъвто и да е някакъв танц или някаква кирка, го правя модератор. Ако някой ми гифне някакъв скин, му дам акаунта, му вие ще си го правите. Частно забрах парото, само ще ви го кажа. Дам ви акаунт от сезон 4 има и сезон 6. Вие трябва да му смените парота, такива неща. Да звъните на Sony, че той е от PlayStation 4 акаунт. Да звъните на Sony да смените тъй паролата. Аз ще ви дам акаунта, ама той е развален, не знам. Вие ще си го правите там някакви неща, който ми гифне скин. Го правя модератор и, нали, дам ви акаунта, ама той е развален. Вие ще си го правите, по-точно. Имам Kirkfire, ама няма да го ползвам сега. Хора, дано да направя победа, моля ви. Дано да направя победа. Защото правя ли победа? Канат ме за партия, някакъв Алек Гарганакун.
О, мини. Не. 6 мини, то мога, то е как пусна 6 мини, то е. Коментар, сега ще видя коментара. Ара, чао. Добре, чао. Лека нощ. Май ще отидеш, май се спи, нали? Един е бал, и те ще разчупа. Керпфайер. Имаш ли щеш да е добра, ма нищо. Я да видим някой гледа ли. Един човек не гледа. Тупа не съм в кръга, иначе щях да кемпа в една къщичка. Но не съм в кръга. Ау, не! Видяха ме. Не за това хора мразят такива балони. Даже не знам, що ли ползвам. Мисля, че трябва да бегам. Гъра... Ти стрима... А, гледам ти стрима от един час. Хе, браво! Бра, не, хора много се страхвам вече. Ей, фак, там се бият хора, мисля да бегам. О, не. Хора вече има навсякъде хора. Почвам леко-леко да се страхувам. Толкова много хора. Страхвам се да не ме убият, ама. Оцелил го за 150 хора. И сам Саша го спама. Докато да му свършат материалите. Дано да му свършат вече. Брат, той на мен билдер ли ще ми се прави, бе? Сега как ще го наспама той? Футболист е трайхард. Нема къде да бега, ранинга, айде. Хора, 4 кила. Не знам как ги направих, ама ги направих. Хора, стоя тактикал, вече тактикал ще ползвам вместо бавна помпа. Да, хора, надявам се да поне малко да съм добър, но... Не, не ме спами, моля те! Не! Бор... Бобърда. По... По-бърда. Кула. Ей, хора, той имаше 5 кила. И той беше трайхард, гледайте. Той е командо. Командото винаги е трайхард. И той има еба всяки лут. И аз има хубав лут, ама... 4 кила поне направих. 6... Топ 6. Надявам се да ви хареса... Солото. Мисля да играш ти 2 солта и да спра лайфстрим. Или да минам един чалендж на соло. Коментар. Аре, спирай. Ако не искам, какво ще стане? Печелих нова иконка, която много ме кефи. Сложих се. Гледайте хора, новата ми иконка. На кирка, какво изпечелих? Белата кирка на Линкс. Белата версия, нали? Четвъртата. Ма, пак ще съм сестер. Гледайте ми танцовете хора. Например, който ми гифне, например, тая кирка, го правя също модератор. Нищо, че е зелена. А който също ми гифне, то е скин, например, че ми е един от любимите, или е тая кирка.
Хилето е скин, който ми гивне, го дам акаунта, плюс, не мой акаунт, един друг от сезон 4, нали, ма вие ще си го приправите акаунта, аз ви дам само паролите му, който ми гивне, той е скин, нали, дам за акаунт онзи и ви правя модератор, зависи кой ми гивне. А за Кирка само модератор го правя. Или па, например, който ми гивне това, печели... Аре, пак модератор, ар от мен да мине, понеже ар от бре. Който ми гифне даже и това за 300 V-Bucks, пак го правя модератор. Ще се опитам, ама. Па не стали. Сурка. Не стали как да му направя модератор. Те там също е много як. И то е скин. Як. Е, хора. Така да играем. Още едно се мисля. Или още сега да спирам, не знам. Да си ще стерсам. А, чакай един джойн даш. Ехе, Коста. Нищо, какво правиш? Нищо. Здрасти. Драк, БГ. Чакай, някой, не бе, някой пише на коментарите. Какво стримаш, бе? А, е в Ютуб тук. Я трябва да стримам, ще не съм стримал аз отдавна. То аз всеки ден стримвам, понякога по два пъти. Аз от отдавна почнах, вече от 1-2 часа. Да, аре. Аре, стрим, бе. Аре. Трябва сега я застрима, че... Я да ви дай вече да ли пара кой играе. Колко саба имаш, аз имам 350. Ихи, аз имам 114-115 някъде. Ай, ти не си далеч. Кво? Оста хора. Ай, ти ли стреш? Ишо парти конекшен. Чай се направя онлайн, защото до преди малко е. Да, не покажа, не показва камерата тъй. Направи се онлайн. Чакай, сега я ще да го почвам. О, човек, ари да стримам ни малко, защото не съм стримал, па имам хубав нет. И аз съм хубав нет. Чай да видим. Какво стана, ти взели си буки там? Не. Трябваше да видиш, брат, ти признай ми, провали се да го скаснеш. Кой? Тония, тези. Това да ми признай. Не се пробвах, не се пробвах, не се пробвах. Верно ти казвам. Исках просто някой да ми гифне нещо. И щях да му дам, верно брат, ако ми гифнеш, щях да му дам оръжие на Save the World. Не се базикам. А, ти оръжие. То няма Save the World. Добре, почвам стрима. Има Save the World. Ми напиши, аз написах, сега ще ти видя. Аз написах напред към 120 абоната. А, добре, аз имам нов акаунт. Не знам колко, малко съба. И я напиши, сега ще ти кажа как се ми се казва канала. Нали, не е голям, не трябва те нила сабскрайба, ама това имам нов канал. И че на стария ми акаунт ще ти пратя после линка. What? Също не мога да стримам. What? Защо ми е махнато брокаст и всичко? Що не можеш да стримаш? Не, бродка. Викам, що не можеш да стримваш? Ама трябва да се регистрираш, аз се регистрирах и... Аз съм се регистрирал. Иначе аз отпреди стримвах на телефон. Знаеш ли, това беше много тъпо. Стримвах само на телефон, отпреди. Така... О, мъгър хора, аз мисля да спирам. А и без това никой не ни гледа. Аз направо ще... Няма да спра... Ами сега нула не ме гледат. Нула. Добре, малко ме гледаше един. В момента имам, ама те май гледат някакви други клипове. Те... някакви... А, чакай... Добре, не почваме. Да, про... Да. Почвам го, почвам. Ти пусна ли стрим? Да, сега го почвам. А, един човек ме гледа, бе. Отново един човек ме гледа. Остава хора, днес ще играме с Филип. А, да, и ти почна стрим. И да. Аре, Филип. Трябваме да подсъкаме малко, защото... Кажи, че и аз стримвам. Я коментар, за да раз, здрасти, да прохакер БГ, мисля, че си нов, абонирай се, ако си нов. Дай палец нагоре, също така можеш да се абонираш за него, само че не му знам. Как ти се казва канала, бе? Да, ще напиши...
Е, сега ще напишем. Да, точно напишем сега на коментарите. Абонирайте се за него. Право малка рекламичка. Мерси на тебе, сега ги напиши си на тебе. Да, и аз ще си напишем. Да видиме поне 10 субскрайба. Не, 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 чакай, че ще да спра стрима. Не, бе, ти му ми пиши YouTube канала през това, бе. Чакай ти. PlayStation, но да ти гледам стрима, ще ми се спре ли стрима? А, не мисля, не съм сигурен. Чакай да ти има. Пиши, канал ми е, пробей ги, чакай. Сега ще ти го напиши. Я виж моята или е, чакай, сега ще кажа. Я, написа ли ми? Задара, здрасти. Бе, бате, колко съм топ. Чай, трябва да спреме стрима и почваме. А как мога стрима с топ брокастинг? Добре, трябва да почваме сега един нов. Що ще почваш нов стрим, бе? Не, защото човек не ми дава да бе стрима. Микрофонът ми беше блокиран. Нули микрофонен дал ги. Добре, почвам. Аре, напиши си това името да ти се абонират хората. Ти го написах, аз ти го написах. Не си ми го написал. Не, не си. Поста хора, днес ще играме с Филип. Да. Който е също ютубър. Да, който даже в момента стрелвам. Да, сато и стриви хора и е много добър. Не го се познава. Вече... Ютуб канала ми е да. Както съм ти написал, Виктор, PS4. Не си ми написал, бе. Виктор! На PlayStation, аз мисля на YouTube канала. Снимката ми е на една от GTA 5 онлайн героя ми. Сега почах нов акаунт ProBG. Хора, отидете се, абонирайте се в Филип. Както и за него хора. Тъй че... Аре да започваме, какво ще кажеш? Искаш и малко на креатив? Аре! Започнем и... Аре, после малко арена моб. Това сега ще игра малко креатив и ще... ще игра май... Но... Ехе! Кой те си? 80... Ето е цялото номер кефи между другото. Аз съм... 56 тайер съм аз. И имам 0 V-Bucks. Че да слагам между другото друг скин? Слагам си... Не, добра рота ще си слагам. Слагам си и Зенит скина. За жалост, ама немам драй скинка. Аз пак го немам. Защото аз... Сезон 2, сезон 6, сезон 2, само тя пак апатина. Ей, брат, хора, аз имах сезон 2, ама на миналия ми акаунт. Казваше се Джони 105. Да, и аз имах раз един, на майка ми пусти. Някой ми звъни, е с iPhone. Кой, аз съм дефолт? Това бъгна, знам, че бъгна. Еба си яки танци, ама. Ей, гледай го. И ето е як, за 200. Ето е, също е много як. Коментар. За Дарангел Тракаучиев. Здрасти. Тук ли си, бе? Тук ли си, цигането? Кефилите? Е, той е танц, кефилите? Не, не съм. Близки секси, искаш по да си влезам в други акаунти. Ама ти, аз имам, там имам Shadow of Sin. Ела на моя. Ура, ела. Ама, после ми говориш ли си бил на един мап, да си направя всеки бил, това ти ме ти. Ма, добра, ма зависи дали ще спирам, че мисля да излизам навън. А, о, ретро, кой е той? Излизам 20 минути. Излизам 20 минути. Окей. So, you had to invite me because of that. Okay. What was your invite name? Добре, кикам го. Bye bye my friend. Ого. Сочи го кика, хайде ми каза. А може ли да играе с вас? Да, ама аз след малко ще спирам. Ще помагам малко на цигането на тоя при мен. Аре, да стартвам ли? Не, ми ако искаш ма
там гъфайтове, да, ти направи ли честове и ти глупост? Да, аз направих оръжие си взех. Ти готов ли си? И на мен, чакай, ако си трябва да си взема и аз. О, имам един вюър! Имам един вюър! Аз имам нула. Омага. Нула ми. Чакай, да видим кой ми е вюъра. Как виждаш кой ти е, бе? Искам и аз да видя. Ами, това е на един кунър, добре, че не си спарям оръжие. Може да играя с болове. Чакай. Не, без болове, без болове. Без болове. Не, бат, без болове. Ов добра е с играй с. Понеже съм добър приятел, нали? Ба, всяката кирка има той. По-точно скина, но е як. Гледайте, хора. Гледайте. Аре, аз съм готов. Гледайте, тук малко задника. Аре, после си си не трябва да се прави това. Що да се поправя инвентара? Нищо. Къде си? Като аз ще правим билд файтове. А, ти почина ли бе? Чупи, чупи. Тук ли си? Тук съм, да, просто не бъде. Филип, покрай же. А, чакай, че... Микрофона, бе. Я кажи нещо. Да. Обичи си малко ела, микрофона. Аре, ти еди твай. Ока, чакай. Имаме нула вилъра, не! И аз имам нула вилъра. Да, но да имам един... Оде ви имах! Четири вилъра. Онер сме! А ти почни ли? Аз си на... На теб колко ти беше макса на вилъра и на мен ми е 10. Или пък ме гледаха на първия или втория стрим беше това. На теб колко е? 3-6. Добър ли съм ти от мене? 3-6 ли? Бате ти, що не ми взеха и гранда. Е, браво бе! Е, браво бе, хубав трап! Ока, хора, който гледа или не гледа, си има донейшени на скинове, пратете ви покана и ги в там танци, скинове за 500 V-Bucks и глупости. Така че, дневен сабскрайбър, 9 viewer, всеки ден да се тунвате стримовете. А не може ли те да ти гифтват? Ами, ако искате те, нямам проблем, аз няма да откажа, де. Аз знам, че ще да им гифна на хората, ама нямам багидаун за жалост. И нямам V-Book, за това, че... Ще им гифнеш ли нещо за 500? Е, Филип, а ти на мен, какво ще ми гифнеш? Не знам, ама аз нямам багидаун. Ми ти не знаеш как си го вземаш? Ще ти... Не ми се получа. Ще ти дам оръжие на Save the World. Искаш ли? Защо нямаш? Какви си дел? Ако имаш грейп дигър и старова. Филип, видях, че си стримарче и е ми камара да постримим. Йес! Уби ме. Бях песта на малко. Не, имам 0 вилъра. Тъпи. Имам 0 вилъра, мой. Ага, ти поне с 300 абоната, бе.
Не на то аккаунт. А, ты колко имаш? Много, брате. Нули. Ми е нов. Може да ви направите малко на мен. Ай, хората, ако ми се... Хора, ако ми се събскрайбите, ги имам един аккаунт с 4 купени плюскина. И една моя кирка и 5000 вилка вътре в него. Да, ако ми направите 60 събскрайбера. Наклявам се, брат. Не му... Не му се планирайте. Какво? Чухте, брат. Не, не, беше, там ми е. Как... Брат, аз казах, абонирайте му се, гли на стрима. Не, ако искате, искаш какво да влезна в другия аккаунт, да ти пратя покана да ги видиш тия купени скин. Да, да. Лопса, Сърчев Грин Кловър, то, то, стартер пака. Ама oh брат, нещо ми идва нещо смешно, брат, името ти е едно смешно, цигането некво. Аз мога да си го сменам. Аз ще искам да се кръстя в Юли Пкила, сама папо. Не мен търся. Това ще съм си същи. Не, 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 не! Майко! Филипате, малко трябва да се потренираш. Аре, той ще ми помоля да си направя мапче. Ма това, брат, ще... Няма да спирам, ама ще пусна Rainbow Six, ако я знаеш тая игра. Rainbow Six Siege ли? Същото. Е, браво, Филип, браво, браво. Диджи, брат. Какво, какво казваше? Аз имам два. Диджи. Аз имам пет. Браво е, джиджи. Good game. Ами на кога хората джиджи, като им кажете, винаги всичките си агласа. Ей си е в Филип. А, тук съм. Просто ям. Долу горе. Горе. Познаш ли Кеги 2600? Не. Фак, майко, ранинга нямам. Брат, толкова много ми се цъкам GTA 5, ама утре ще цъкам. Утре ще... О, брат, аз никога не ма си продам тоя диско, е ти добре ли си? Това ми е една от любимите ми игри и никога не ма си я продам, защото... И утре ще има майна The Forest, стига да, ако се взема, де. Ако се взема The Forest, значи ще има на нея. Не, не, фак... Фак, дишит. О, кой ти звъни, бе? Хората е стрим, май е забавен, май не е забавен. Който иска да го лайкне, да съберем 10 лайка поне. Ма никой не иска да, се, да лайкне стрима. Явно не ме уважавате. Базикам се хора. Не проса лайкове. Който иска да лайкне, да лайкне. Който не иска да лайкне, не съм ли прав? Знам, че някой ти звъни. Убихте. Добър съм, нали? В спаменето съм добър. А в билдването не съм добър. Като в снайперенето съм добър, ама... А как си толкова добър като нинджата, бе? Базикам се, ти не си добър като нинджата. Само малко, базикам се, брат, добър си. Не, не, мога да тренай, стой. И аз иначе мога да спама. Fucking shit, Jesus, man. What are you joking, man? Are you fucking serious? Не знам толкова на английски, ама. Поне знам, защото бях 3 месеца в Англия и 2 години в Германия бях. Сега съм си у нас пазарчик. Хора, когато стана на 15 години, спирам да играя с плест. Продам се на право гонзолата. Или няма се продам, ама няма да играя влече PlayStation, когато стана на 15 и ще спра с YouTube. Защото тогава вече ще съм голям, ще имам гадже, както и LG The Reaper, както и Ангел Парев. Ура!
Идем, чакай тютка, да, кой, рад тебя, Фондон. Фондон, град или улица, если скажешь, такаешь? На кой стейшн? Red Bridge. А, знам. Food Green. О, Food Green. Это я упор, а там? Там има и само, има и гамстери, аз съм ги видял. Знаеш колко са яки? Ей, памер, браво е, на без кръбя. Ами иначе, познаш ли гамстерите, кои са гангстери? Даже от там си купих един син гангстерски шал. Омага! Брат, я гледа стрима, гледа стрима. Добре, аре пак по критика, просто бак по критика. Що? Искам ви. Аре, брат. Брат, това лос направо. Брат, само си скарвам слушалките. Аз просто ще спирам стрима и спирам да играя. Не ми се цъка. Ми не знам, не ми се цъка. Брат, то аз... Ай, трябва да хода, трябва да хода да ям, трябва да се опра, то това... Когато... Вечерта, когато ще цъкам Fortnite, ще те инвайтна за парти, стига да си онлайн, ще цъкаме. Чули? Само да спреля и в стрима. Чао, хора! Абонирайте се и чао!